Здравейте, VBOX! Значи, това е един информативен клип, спешен такъв. Значи, искам да съобщя за още един педерас, който е хейтър. Ето го, Uzi Gaming, един от Uzi Gaming, той е шибан гей, XDI. Нали? Значи, тук пише, искаш ли сега да събера отбора да те хейтна, стига ми спаме, не съм те хейтвал, ама ще ме хейтва, това го казвам. Даже ми добави тук в една дискусия, ми вика, ще хейтвам за винаги, такива глупости, аз му написах. Ето, нали, ще видим гледанията и да ти влезе клип в топа, ще ти го махна, значи, моля, вземе, ето го също да те хейтвам. Вика също, да, както казах, ще те хейтвам за винаги. И, значи, моля, вземете мерки за този идиот. Значи, той се наспами клипа. Ето, сега ще ви покажа. Ето го. Наспамил си клипа. След като си наспами това, вижте какво написах аз. Значи, ето го. Нали да кандидатствам за неговия тъп сървър. Аз му написах тъпо и се пошегувах. Написах, че не ми харесва плагина. Он почна да ми се блещи и така. Написах му да, фингер. Я се друса видеото на всех там. И не знаеш какво е хейт. Ето тук. Хейтвин, да, аз ми викам, че така. Аз някъде му писах, ето чакай само. Да, само да вя. Аз не съм хейтърка. Те видео това го написах. Нямам на аватара, хареса ми. Значи, ето го. Написал си го и моля, вземете мерки за този идиот, защото ми писна от някакви лапита като той и ето го, моят приятел. Да, ето го, това е един мой приятел. И така, моля, моля, вземете мерки за това идиотче малко. И това беше от мен. Банете го, той е нещастник. По IP за винаги там, както и да е. Добре, чао.